Здравейте на всички! Правя това видео, за да ви дам идея как много набързо и ефективно да разтегнете цялото тяло след една хубава тренировка. Първо аз избирам да легна върху постелката по корем. Да сложа ръце на пода, след което да се изпутам назад и нагоре, като вдигна брадичката в поза кобра. Пускам надолу цялото тяло и отново се изпутвам назад и нагоре в поза кобра. Задържам няколко секунди. Тук хубаво разтягаме коремната стена. Отпускаме горната част на тялото. А сега отваряме двете ръце в страни, сгъваме дясното коляно. После вдигаме този десен крак и го прехвърляме през левия с отворено коляно, като отпускаме стъпалото на пода. Завъртаме главата, противоположно на крака, задържам няколко секунди, връщам крака много бавно и повтарям същото с другият крак. Отпускам стъпалото на пода, задържам няколко секунди и връщам крака обратно на пода. След което се завъртам, лягам по корем, отново сгъвам едното коляно, след което го обхващам с две ръце и го придърпвам внимателно към гърдите. Дишаме равномерно през цялото време. От тук изпъваме този крак, който сме сгънали допреди малко. Идеята е да се разтегне хубаво задното бедро. Аз с ръка си помагам да изпъна коляното. Отново сгъвам крака и го прехвърлям през левия крак, като го отпускам на пода. Задържаме няколко секунди, връщаме десният крак и повтаряме същото с левия. Внимателно придърпваме към гърдите, след което го изпълваме този крак нагоре. Пак го придърпваме леко към гърдите, сгъваме коляното и прехвърляме през другия крак. Връщаме го обратно на пода, след което се изправям и сядам с два изпънати крака напред, а стъклата са в контрапозиция. Внимателно навеждам горната част на тялото напред, колкото мога. Тук пак се разтяга задното бедро, след което десният крак го сгъвам, прехвърлям го през левия, противоположен лакът слагам и завъртам само горната част на тялото, колкото мога. С лаката бутам внимателно коляното. Сменяме краката, противоположен лакът и завъртаме, усукваме горната част на тялото. От тук аз отварям двата крака в шпагат. Всеки да отвори кой колкото може, без да изпитва болка и дискомфорт. Правя едно дълбоко вдишване, издишване. След което с една ръка лягам с идеята да си хвана пръстите на крака. Връщам се към центъра. Отново не забравяме да дишаме и издишаме. И лягаме на другата страна, към другият крак. Задържаме тук няколко секунди. И връщаме обратно горната част на тялото към центъра. Както виждате, беше бързо разтягане, 4 минутно може би, но пък много ефективно. Не забравяйте след всяка тренировка, особено тежка във фитнеса, да разтягате тялото.